Хоскинс, но ти имаш опортанът да се дичаш методист. Ти уебнем на клечка да ти е мучат си да ти е. Никуда ще не са да подарък, а? Но къде и на камори? Ома маверен кун! Веч трета! Пастай! Дуатата опера е фитюра, месър! О! Help! Maybe, we need help! We need help! Дайте ти, please! Ми пайдаше! Ай, бан! Много да това пресна ще пи! You could do a career, but to know who came from Mendoza to brush me sweet.